Наум Шопов е роден в София през 1993 -та. Наследник на една от най-известните и обичани актьорски фамилии в България. Четвърто поколение актьор. Пратя тядо му по бащина линия е основател на Старозагорския театър. А пра-баба му е била актриса в него. Дядо му Ноум Шопов, на когото е кръстен, има над 60 емблематични роли в киното и в над 70 спектакъла. Баща му, Христо Шопов, също много успешен актьор, известен и с ролята на Пилат Понтийски в Страстите Христови, режисиран от Мел Гибсън. Майка му, Марияна Станишева, също е актриса. Наум младши, дебютира на сцената на Народния театър още на 7 години. Следват роли в филмите Дълбоки води, Октопод 2 и в българския Коледата е възможна. В края на гимназията трябва да се е на поправители изпит по биология. И това е моментът, в който решава да учи медицина. През 2018 полага Хипократова клетва. От миналата година е водещ на реалити предаването Ергенът. С любимата му Тея Минкова създават и лайфстайл съдържание за собствен канал в най-голямата платформа за видео, който е много популярен сред младите. Двамата имат дъщеричка Амая. Други негови страсти са автомобилите и фотографията. Стартира кампанията Ангелски гледки, заедно с още няколко фотографии правят изложби на снимки с дронове с благотворителна цел. За симбиозата между театъра и науката и умението да лавираш ловко из завоите на живота. На Ум Шопов. Сега! Много ми е приятно. Добре, Шел. Много благодаря за поканата. Приятно ми е да се запознаем. А, слушайки биографията на твоето семейство, си давам сметка, че тук са сядали много други хора, които са от актьорски фамилии, но толкова силно изразена актьорска фамилия, а, може би не съм срещал. И се насочваш към медицината. Ами, да, така се случи, защото имаше някои неща в актьорската професия, които не ми харесваха. В крайна сметка реших, че медицината ще бъде моето поприще. И успях, кандидатствах, записах се, приехаме. Обаче пък, не, не знаеш, ако искаш да. Размееш Господ, направи си планове. <сък> Точно. Ти, ти, ти си правиш ни планове, то си става. Ама ти си го направил абсолютно сериозно, си подходил към медицината и към изпитите, и към следването. И към следването аз завърших почти изпълно отличие. <сък> и. и... А в Пирогов, в клиниката по изгаряне си, доброволец колко? Около година. А, бях. От известно време вече не се занимавам с медицина. Винаги ме интересува само хирургията. Бил съм в кардиохирургия, бил съм в хирургия на ръка, бил съм в коремна хирургия и последно бях в изгаряне. А през това време, как реагират твоите близки? Какво ти казват? Моите близки бяха. Доволни от това, че, няма, че нямам намерение да се занимавам с актьорско майсторство, защото, нали знаеш, когато особено цялата фамилия се занимава с едно нещо, тя знае много подробно негативните аспекти на тази професия. Съответно, е, е, ги е изтрадала и има желанието тяхното дете да, да не ги страда по същия начин. Затова бяха щастливи в крайна сметка нещата тръгнаха пак в тази посока. Пак, то кръвта вода не става. Ами, се казва. да, мог, може би е така. Добре, де, а ти си положил толкова много усилия. Това е продължило години. Обучението по медицина е нещо много... Да, шест. Но нещо много сложно. Полагаш толкова много усилия. Било те интересно, предполагам. И в един момент... Ами, при мен Обикновено така стават нещата. Моето съзнание работи като ключа за лампата. Или е включено, или е изключено. Когато нещо ми е интересно, то ми е на 100% интересно и давам 100% от вниманието и възможностите и концентрацията си върху него. И в един момент просто нещо друго поема. В това не казвам, че медицината е спряла да ми бъде интересна и че пътищата ни са се разделили завинаги, но на този етап просто не е нещо, с което имам намерение да се занимавам. Какво би казал на студентите, които по време на следването си са открили? че медицината май не е тяхното нещо. Защото има такива убеденца. Смятам, че... А, и то не е само за, за хората, които следват медицината. Да, и като цяло за, за всички други области. Смятам, че човек не трябва да, да се чувства длъжен нито на дипломата си, нито на общественото мнение най-важното е да бъдеш щастлив. Защото ако се чувстваш дължен на дипломата си или на родителите си, или на мнението, което ще имат околните за теб, ще живееш голяма част от живота си в отрицание. Защото истината е, че прекарваме огромна част от живота си отдадени на работата. И ако тя не е нещо, с което искаме да се занимаваме, няма как да сме удовлетворени и щастливи. Точно. Ще сме ни нещастни хора, които в един момент ще си редат сметка, че май са минали едни години, които повече не могат да се върнат назад. Да, и в тази ситуация, кой обвиняваш? Близките си или себе си? Няма кой да обвиниш. Не става. Затова трябва, няма За това да, трябва да... да следваш себе си. Това, което усещаш, защото най-важното е, е да се слагаш в някаква част от ситуациите ти на първо място. Защото ако ти не си добре, хората около теб също няма да са добре. А, тотално ли загърби, медици? Не мислиш не... ли, че би някога отново би продължил? Виж сега, това, което ти казах а, за плановете и за размиването на Господ, а, го вярвам наистина. Затова не мога да си направя планове. Сега, каквото и да ти кажа, а, всичко ще е предпоследно. Имам намерение да, да изкарам специализация по хранене, но а, в момента те първа тече е организацията по този въпрос. Ти и твоята съпруга, аз сте много. Ѕ, тво, жената, твоето момиче, мога yeah. ли да я нарека така? Да, разбира се, Те, може. Аз сте много популярни в социалните мрежи. Как се запознахте? С тея се познаваме от вече 20 и няколко години, защото ние 11 години учихме в едно училище, тогава нямахме връзка. Съученици. Тя беше една година, е, една година по-голяма от мене, и м -м, реално връзката ни започна след като, след като тя завърши. И аз кандидатствах. Та така, и от тогава до сега. Колко години са това? Ами, 10 а, сме направили, караме 11. 11. Да, да. Да, да, да сте живи и здрави. Тези дни си мислих, а, социалните мрежи колко а, объркано се развиват в последните години. Вие сте много популярни там, затова искам да поговорим малко. Ако Facebook и Instagram а, промениха медиите, то сега TikTok... Фейсбук и Инстаграм и малко начина по който работи човешкия мозък. 15-секундните прозорци. Да, не и то 15 секунди е обема на съдържанието, а attention span, времето, в което можем да си задържим вниманието, е много по-малко. Последните проучвания, които четох, е, че е, този отсек от време е 8 секунди. 8 секунди ние имаме възможност да задържим вниманието си върху нещо. И това е голям проблем не само за хората, които се изхранват с изработването на съдържание, а по принцип за нашето ежедневие. Защото тези платформи ни възпитават и за, и за нашето ежедневие. Съответно, ние и в живота си започваме да не можем да отнемаме дълго време на нещо. Обаче, виж, как и другите социални мрежи. Вече ги нарича старите социални мрежи как започнаха да се опитват да. да приличат. Точно заради този тренд, нали, а, кратките форми, ултракратките форми, късите клипове. Да, но смятам, че нещата ще се възвърнат към, към, към стария формат малко или много и то скоро, защото се оказва, че този формат не е така финансово изгоден за тези платформи. Тъй, Те, че съм сигурен, че нещата ще се върнат сравнително бързо. Мислиш ли, че а... Хората, популярни в социалните мрежи, имат една доста сериозна отговорност към а, това да възпитават младите. Казвам ти го в контекста на това, което се случи миналия месец с а, ето ток популярни, тик звезди ги нарекоха, mm. а, чеченеца и, и, и другите там а, хора, тротинетката. Значи, аз имам много особено мнение по въпрос. Аз смятам, че нито телевизията, нито социалните мрежи са длъжни да възпитават нашите деца. Нашите деца трябва да си ги възпитаваме ние. Но смятам, че хората, които имат последователи, значим брой последователи в социалните мрежи, трябва да се старяват да дават добър пример. А това е нещо, за което и аз и те стоим много, много сериозно, защото смятаме, че хората, хората лесно възприемат. И ако ние не им показваме нещата, които смятаме за верни, м м бихме били лицемерни. Да. А и от друга страна, би ли им казал, че всъщност маймунджуваците не са правилния път към популярността? Или това да имаш много последователи? <съща> Виж, аз... Защото има тази тенденция. Има тази тенденция. М много често през годините се е случило така, че не особено интелигентни хора ги правим известни, mm -hmm. защото правят шоу. А, аз на такъв тип хора не, не желая да им казвам нищо, защото не смятам, че говорим на един език. Не смятам, че мога да ги възпитам, не смятам, че мога да ги наведа да мислят по, по правилния според мен начин. Какво, е, какво научи за отношенията между, предимно между жените, като водещ на ергената? Да сменим малко темата. Да, да, да. За... Отношенията между жените търпят една изключително интересна динамика. А... <сък> Разказвай! Аз, да. аз не, не мисля, че има, че има друга подобна динамика. Всичко изключително, изключително интензивно променя се е, като морето, така да го наречем. Като волнит. Спокойно да. и след това става бурно. Много бързо. Как се чувстваш? Аз се чувствам много добре: Ергенът е едно изключително приключение, както за мен, така и за хората, които участват. Те всеки сезон са различни и, и, и преживяват нещата като за първ път. Аз имах удоволствие този сезон да, да го водя за втори път. И така много по-трезво успях да погледна нещата отстрани и ми беше дори по-интересно от първия. По-интересно ли ти, беше? За мен беше по-интересно, защото присъствах по-трезво. Не бях толкова вглобен в своята роля, ами имах възможността да, да, да гледам участниците. И да си правиш заключението. Разбира се, това и е част от процеса ми. Интересно е, безспорно. Опиши ми бащинството през твоите очи. О, бащинството е нещо много трудно, да го наречем така. Може би, не само бащинството ми родителството. Кажи ми, според теб има ли по-трудна задача от това да станеш yeah. родител. А, не смятам, че, че има, и сега да влизаме вече в, в този етап от нашето родителство, в който сме опазили да не падне по стълбите и да, да не се хвърли от някоя тераса, сега вече започва възпитанието, което се оказва, че е по-трудната част. <laughs> Защото вече имам мнение. Да, на три и половина вече имат мнение. Да, да, да. Момиченцето на 3 години и половина има мнение, и то е много твърдо и много трябва да си говорим. И да повтаряме същи неща, за да ги, за да ги попива. Опиш... Опиши ми един разговор с нея. Амая. Амая, е, е, тя говори много повече от мен. Mm -hmm. Изключително много, защото и майка и, и Леле, и бабите й са страшно приказливи. Тъй, че трудно я надговаряш. Понякога казвам, тати, хайде, сега мъничко да си помълчим, защото просто не, не, не мога да смогна. Много обича в момента да краде истории. И да ги разказва? Разказва ги от своим, разбира се. Ти разказваш как ти се е случило нещо и тя на следващия ден започва да ти, да ти разказва как същото нещо се е случило с нейната приятелка Магия в Испанка. Това са, това са така, нейни герои, нейни локации, които се случват нещата там. И е изключително смешно. Желая ти да е много здрава, поздрави на цялото семейство. Коя е любимата ти българска дума? А, любимата ми българска дума е може би обича. Обич. Обич, да. Обич за мен е по-силно дума от любов, защото любовта а, може да изгасне, докато обичате нещо, което остава. Беше им много приятно. Дами и господа, представихме Ви Наум Шопов, гост в 120 минути. Така завършва и предаването тази неделя в програмата на BTV. Следват новините. Ние да сме живи и здрави. Ще се видим точно след 7 дни. Благодаря, че бяхте с нас.